И здравейте, дами и господа! Днес това ще играем първи епизод на Score Hero и в този епизод смятам да ви покажа играта и вече оттам ще видите какво ще стане. Хайде да започнем. Да си изберем капитан. Капитана ни смятам да бъде ето този. От България. Така. Първо ниво. Плей. Така. Let's start with some basic shooting practice. To kick the ball, draw a line for the path of the ball. Try and find the top corner. Oh, it's hit the Пропуснах. Жалко. Гоу! Така. Сега. Браво на нас. Печелихме. Нашата първа игра е готова. Така. Хайде към второ ниво. Така, сега да подадем на нашия после да излитаме етап. Не успяхме. Спасиха я, но това няма смисъл. Това няма проблем. Хайде бе. Well, the food flash for the ball. Good save. Така. Няма нищо. Так ще се опитаме. Пак е сигната. Isn't yours line the road to cross? Добре. Спасиха я. Много. Това не е добро. Подавахме сега. Дай. Колко пъти ще бъде сейвната, дами и господа, не знам. Още веднъж е сейвната. Дами и господа. Така, извинете за малко. Колко пъти ще бъде късмет, разберете с нас. Така. Сигурно 5 милиона години. Така. Гей! Гол! Така. Спасиха я. Няма, дами и господа. Сега наново започвам. За малко ще спра да играя. Ама за малко, няма да спра за 5 минути. Ето, върнах се. Пас. Пропусна. Айде бе. Айде бе. За този клип мисля да играя до 10 ниво. От всяко стило. Айде бе, 5 години. Това баба стигна на доста.
Дами и господа, това ще стане без дългия клип. И забравих нещо. Аз ти казвам never give up. Ако искате се абонирайте. Не казвам, че трябва да се абонирате. Ако искате. Но ако се абонирате, много хубаво ще направите. Това ще ви моля, абонирайте се. Дами и господа, 10 минути ще бъде видеото, няма да е 5 години. 50 наверное. Да. Също така за Босайде, той наистина е добър ютубър, така че поздравявам го за толкова многото абонати. Искам да стана като него. И отново искам да стана като Босайде, защото той е велик ютубър и спечелихме. Така. Дами и господа, много бързо гол. Не знам защо. Дами и господа. What? Ами, дами и господа, според мен това ще бъде за епизода и чао!